Ама не иска да върви, виж, тръж го трябва, човек. Вичай се кой изплези езика на его въздух, брат. Моля го биеш така, бе, какво ми взимаш тази била, бе, момче? Махай се на там, какво взимаш отношение? Какво се меши, старе, гледай? Как мога така да правиш? Как го правим? Как си го такова? Как си го дигнеш това, бе? И как си го дигнеш коня? А? Как си го дигнеш? Ни вади до джоба и били само на ти. Аре, горе си работа! Аре, беги сега, не се прави, бе! Какво става, бе? Аре, кой бега, бапук, бега да ми... Верни, спокойно. Как ще ми забравиш всичко? Как му правиш така, бе? Аре, бе, там! Качо ли? Аре, горе си работа, ще ти яба майка ту стара! Бега, бе! Айде, ние това би се скупили с него. Какво? Бега, ще ти яба майка! Айде, Мани. Ева! Сега как ще го дигнеш, не знаеш и ти. Биха кончето тъпаца. Господ да ви накаже за това. Мани, не мога да пусти това ми разбира, каквото и да му говориш ще става. Ще разтева путката, майка ще минеш през парцала, ще гледа водата, мръсна. Виж, се разбира. Мамицата си